Добър пролетен слънчев ден, красив. Да ви покажа. Ма как да не споделя с вас тази красота? Мога ли да не я споделя? Я вижте. Красота. За един щастлив ден от мен подарявам ви от сърце тази красота. И нека денят ви е прекрасен, поне колкото тези пъстри цъфнали лалета. Диви ягодки, лаленца, още лаленца, килим от лаленца, красота. Нежност в розово, нежност в лилаво. И килим от флокс. От сърце. За всички вас.